Арабат, демир, даватым. Аз съм Боби Турбото, а това зад мен е мама. Майко, да ям. Майко, аз сега ще обядвам. Приготви ми кърма. Какъв човек сте всъщност? Що за човек съм? Нормално ли е това, което правя? Спи с мечки. Що го правя? Нормален ли съм? Аз една бира не мога да изпия като хората. Защо го правя? Защо го правя ли? Защото така ми харесва. Дървена, курва. Курва дървена. Кое е любимото ви телевизионно предаване? Моето любимо телевизионно предаване е предаването Искрено и лично. Любимата ми водеща е също така на това предаване. Искрено и лично. Даже понякога си представям, че аз съм водещата на Искрено и лично. Разкажете ни за червената магия. Червената магия? 5 дни превръзки. 5 дни тампони. 5 дни горещи вълни. 5 дни нерви. И на сухо. Има болки в корема. Има анемия. Има петна. Менструацията може да ти поднесе абсолютно всичко. Никога не знам дали ще ми дойде утре. Знам само едно. Ще бъда 5 дни и ще съм в червено. Искрено и лично, за да чуете истината. Шамар. А сега преглед на печата. Застреляха единствената бела мечка в България от десното око. Следващо заглавие. 10 бесни глигана нападнаха ловец и му майката. Това е въпросът всъщност. То би ловец или то би природозащитник? Има нещо гнило в майка ми. 6 химарки. Ауя 6. Според вас, ако има пушка. Трябва ли да гръмне? Чакай, ела тук. Чакай, можем да приказваме без да пипаме. Слушай ме сега внимателно. Ако има пушка според тебе, трябва ли да гръмне? Оня ден гледах филма Дънди крокодила с една като тебе. Прекрасна, руса, невероятна жена. Айде. Значи харесах си. Тихо! Sing goodbye, непрекъснато ми излива да пея, като къти съм. Оня ден гледах Дънди крокодила и реших да ловувам крокодили. Обаче вместо да ловувам крокодили, знаете ли какво стана? Аз се влюбих в един крокодил. Влюбих се. Аз забелязах един крокодил оня ден. Реших, вместо да го убия с пушка, като всички ловци, реших да го убия с любовта си. Как си? Какво правиш? Ще целуваме с език. Добре. Ай, носи сладко бебенце. Needing, waiting for you to justify my love. I'm open and ready for you to justify my love. To justify my wanting, needing, waiting. Къде ти окото, бе? Сега ще намуки да те набложи димо, ако проблематика имаме ли? Свърших в крокодила. Пихме по стенор. И той и аз. Стискайте ми палци. Ники, ако крокодила забремене, ще се му убия. Това е въпрос. То би ловец? Ор, то би противозащитник. Противозаконно, противозащитник.
противозащитни. Значи го казах, добре. Чая мият децата. Минаха ли? Ай. Хубаво е като режисьорче да ми казваш и да ми напомниш от време на време да си пускам